Легитимно гражданско участие. Знаете ли, че европейските референтни мрежи по редки болести трябва да демонстрират значимо участие на пациента, насоченост към пациента и овластяване чрез признаване на ролята на пациентите като експерти по опит и съпродуценти на знания? Повече от 300 представители на пациенти от граждански организации от Европа участват наравно с експертите в работа на 24-те европейски референтни мрежи. 8 от тях са от България. Призоваваме българските власти да актуализират законовата и подзаконовата нормативна уредба, гарантираща легитимното и демократично гражданско участие на представителите на пациентите и техните семейства в дейността на институциите, регулатори, надзорни съвети, комисии и други. Да заимстват от наличните добри практики на работа на европейските пациентски организации, включително от добрите практики на взаимодействие на тези организации с институциите на Европейския съюз. Ние, гражданските организации на хората с редки болести, излагаме исканията си в манифест, в който настояваме за спазване на европейските ценности за равенство и солидарност и на основното право в Европейски съюз за закрила на здравето и призоваваме политиците и институциите за неотложно действие за редките. С пълния текст на манифеста може да се запознаете на страницата на инициативата.